Ето сега ще започваме, да, той мирише и се чува. Ето сега ще направим един баланс. Да, това въобще не се опитва вкъщи. Само в училище. Дайде палим и третата. Да се стопли малко, че е малко хладничко. Ще внимавам, да. Добре, започваме. Чувате ли това? Така, под кръка, под другия крак, зад гърба, оп, зад другия гръб, оп, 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 оп. Така, сега малко по-бързо ще ги раздвижа. Всички винаги децата искат нагоре, нависоко до небето, нали? Добре, обаче може ли ви да